Здравейте, дами и господа! Днес реших да направя едно видео, с което да поясня ситуацията около тези ваксини, които се опитват да пробутат на хората. Дали работят, как са конструирани и какви евентуално ще бъдат последствията от тях и какво точно представлява самата ваксина и какво означават тези термини, които те употребяват от рода на спайк протеин, моноклонал антибиорис и така нататък. Така, нека да започнем. Никога в миналото ваксина не е правена от МРНК. И какво означава МРНК? МРНК-то е РНК, към което е прикачен един ензим, който е обозначен с буквата М. М има две значения. Общоприетото значение на М е месенджер. Аз бих я нарекал и М като математик, защото това е ензима, който проверява РНК-то дали е делимо на 3. Защото РНК-то е направено, ако е правилно направено, то се прави от така наречените кодани. И всеки кодан трябва да има 3 витамина, така че броя на витамините в РНК-то трябва да е делим на 3. Така. Anyway, дългата история е къса. МРНК, разбрахме какво означава. И когато ензима М е прилепен към РНК-то и това МРНК попадне по един или друг начин в клетката, в клетката има един органел, който се нарича Голджи апарадус, и всички РНК-та, които се здобиват с М, има друг ензим, който се нарича T. Той е транспортер, това е причината да е T, и този транспортер го отнася до входа на Голджи апарадуса, и когато това РНК мине през този Голджи апарадус, от друга страна излиза протеин. И всеки един протеин има определена функция, която той върши. И някои протеини са в мускулите, градят мускулите, други протеини вършат други геройства, хормони и така нататък. Всичко това са протеини. В случая МРНК-то в тази ваксина, която излезе, се обръща на антитяло. И тъй като всичко това, което минава през Голджи апарадус от друга страна, излиза под формата на протеин, и първото му име е спайк протеин. Защо е спайк протеин? Защото е синтетичен. Не е... няма нищо общо с нашето тяло. Така. И веднъж излезе ли извън клетката, той се обозначава с друго име. И това е така наречения моноклонал антитяло. Моноклонално антитяло. Защо се нарича моноклонално антитяло? Много от вас са имали радиота и касетофони стерео и са имали преди да имат стерео, са имали и моно. Моно е гръцка дума, означава сам. Клонинг е когато се прави копия. И като се съединят двете думи, става самоклониращо се тяло. Така. Тези самоклониращи тела, които се произвеждат, които се вкарват на сила в организмите на хората, и до ден днешен се ползват от медицината за лечение на неизлечими или трудно лечими болести, от рода на рак, лаймска болест и така нататък. И когато има опасност тази болест да унищожи човека за едно определено време, защото когато много хора, които имат рак, който се е разпространил на много места, и докторите казват, ако тръгнем да лекуваме с химиотерапия, преди да сме излекували половината от тези туморни образования, които имаш вече, ти няма да имаш шанс да живееш вече. Ще бъде твой организъм, ще бъде толкова вреден, че ти няма да имаш шанс да живееш, и де факто ние ще скъсим живота вместо да ти го удължим. И естествено в този момент човека задава въпрос: няма ли някаква друга опция? И те му казват: единствената опция е лечение с МРНК. И МРНК-то ще ти помогне да излекуваш проблема, който имаш,
но също това е mRNK, което ще ти помогне да се излекуваш, ще бъде фактора, който ще те унищожи в последствие. Но в интерес на истината, ако примерно човека са му дали 6 месеца да живее с този рак без лечение, ако приеме моноклоналните тела или така наречените mRNK като терапия, може да му се удължи живота до 2, 3, 5, 10 години. Зависи от това какво количество тумори ще лекуват. Това е вече въпрос на изчисление. Докторите преценяват какво е количеството на туморите и какво количество от mRNK трябва да бъде приложено. Така. Защо тези mRNK-та в последствие унищожават човек? Защото mRNK-то е едно химично съединение, което е много уязвимо към разпадане, реагиране с други химикали и реагирали с нещо друго, преди да стане на това, което трябва да стане, за да може да се ползва, и то се уврежда и вече не може да се ползва. Така. И в случая mRNK-то, което се предлага в ваксините, има така наречения консервант, би го нарекал, който предотвратява разпадането и реагирането на mRNK-то с други химикали, за да може да бъде произведено в лаборатория, сложено в шишенци, доставено някъде си да се сложи в инжекция, да се инжектира на пациента, без да се увреди. И консерванта, който се ползва, е графин оксайд. Графин оксайда е едно съединение, което е много странен химикал. Okay? Реагира на магнитни вълни, образува съединение, някога отровни, някога съединения такива, които могат да помогнат на някой за нещо. И интересното е, че може да бъде манипулирано през магнитни вълни. Когато се постави на магнитен товар, в зависимост от честотата и така нататък, интензитета на магнетизма, който му се прилага, то образува различни съединения. Но в един или в другия случай, веднъж смесено с дадено нещо, единият от факторите, който причинява графин оксайда, ги прави огнеупорни, бих нарекал така смело. Защо? Защото ако се вземе едно пластмасово шише или един пластмасов съд, някаква тава, чиния пластмасова, и ако я сложите тая чиния във фурната и сложите на 100 градуса фурната, тая чиния ще стопи. Да, но ако тази същата чиния, която се прави от тая същата пластмаса, се смеси с графин оксайд, са необходими над 1500-600 градуса по Целзий, за да се повреди тая чиния. И тя става трудно разпадаща се, трудно топяема. Okay? И не се разпада. Така. Функцията на антителата в човешкия организъм е целта на занятието е вируса е много подобен, много приличащ на РНК. И често пъти, когато клетките произвеждат протеини, има пора, която се отваря, за да излезе протеина, да влезе в кръвта, да се занесе там, къде трябва да отиде. И често пъти излиза mRNK, което е трябвало да мине през Голджи апаратуса, но не е успяло и е увлечено от изхода на даден протеин, излиза навънка и клетката има други рецептори, които, ако това се случи, да може да се върне обратно mRNK-то и да мине през Голджи апаратуса и да стане на протеин. Така. Той е същия вход, през който се връща mRNK-то, което е излязло по погрешка, и трябва да му се осигури вход, за да се върне обратно. Той същия вход се ползва от тези вируси да постъпят в клетките. Така. Имунната система е направена от имунни клетки. И те могат да борят само неща, които са в кръвта. Те не могат да борят неща, които са в клетката вече. Така че влезе ли веднъж
вируса в клетката, клетката се разболява и няма кой да й помогне. Единствено може да й се помогне, ако вируса е в кръвта. И там идва функцията на тези антитела, които дали нашето тяло ще произведе или ще бъдат вкарани през ваксина. И в случая тази ваксина, която съществува напоследък от много фирми, която е пълна с РНК-та, с МРНК-та, прави протеини, така наречените спайк протеини, които в последствие стават на моноклонални антитела, които отиват и запушват дадени рецептори и вируса не може да влезе в клетката. Така, проблема какъв е? Оттам идва факта, че дали работят тези ваксини? Да, работят срещу вируса. Има един друг момент, дали има вирус въобще, дали няма, но дали ваксината работи? Да, работи. Работи ваксината, защото запушили се този вход, няма откъде да влезе вируса в клетката и не влезе ли в клетката, той ще бъде унищожен от имунните клетки. Проблема къде е? Проблема е, че всички антитела, които нашето тяло произвежда, те не са моноклонални, те са антитела. И тези антитела са конструирани с такава сила, че когато нашето тяло вече не се нуждае от тях, то произвежда имунни клетки и им залага в програмата да ги премахнат тези антитела, защото те вече започват да пречат. Защото тези рецептори, които те са запушили, тялото поема риска да се опита да работи без тези рецептори. Но тялото тези рецептори му трябват. И идва един момент, в който тези рецептори трябва да бъдат отпушени. Когато става въпрос за моноклонални антитела, тялото създава имунни клетки и им казва: махнете ги тези антитела оттам. И имунните клетки отиват и изяждат тези моноклонални антитела и се опитват да ги разградят, но те са неразграждаеми се. И в случая това, което става е имунните клетки умират, моноклоналните тела са неувредени, излизат и отиват и наново запушват тези рецептори. Така че функцията на имунната система е временна. И другото, което е още по-лошо, е, че имунната клетка умира преждевременно. И нашето тяло се заема с производството на имунни клетки постоянно, което не е много добре, обезвитаминява се организма и в края на краища резултатът е нула. Тези моноклонални тела биват премахнати за кратко време, след което пак се връщат и пак вършат тази работа и стават със всеки изминат ден и час, стават все повече и повече и започват да запушват рецептори на клетки на органи, които рецептори, ако се запушат на даден орган, този орган ще загуби свойството си да функционира правилно. И оттам идва вече спиране на функцията на даден орган, бубриците му спрели на някой, на друг му спрел панкреаса, на трети му спрел лусърцето и така нататък. Сектори от черния дроб спират. Защото всички тези рецептори, те са там, има повод да са там. Това, че някой пише с дясната ръка и еде с дясната ръка, не значи, че лявата ръка, като му отрежда, той ще е окей. Горе-долу, това е краткото сравнение, което мога да ви дам. И оттам идва повода, че тези ваксини, който си ги е поставил, и тези идиоти, които ги поставят на тези хора, и хората, които трябва да решат дали тези ваксини би трябвало да се ползват, според мен тези хора трябва да бъдат в затвора. Защото не можеш да сложиш ваксина на един млад човек, който с живота е пред него, и да му кажеш: ти ще бъдеш защитен от този вирус в следващите 3-4-5 години, на 6-та ще умреш. Какво е това лечение? Лечение ли е това? И има хора, които са им промили мозъците, хора, които не са решили да не се самообразоват и слушат
този и онзи и слушат разни доктори, казват, мен доктор ми каза. Да. И тези, които се вакцинират, слушат доктори, и тези, които не се вакцинират, и те слушат доктори. Така. Кой според вас от вас казва истината? Според вас, кой от двамата, от двете категории доктори казва истината? Този, който почушва на хората, вакцинирайте се, да, вакцинирайте се, защото когато се вакцинират хората, тези вакцини се пласират. Фабриките, които ги произвеждат тези вакцини, правят пари. Този, който пропагандира, прави пари. Този, който получава ваксините, умира. И работа се свършва. Хората, които пропагандират, не се вакцинирайте, защото ще имате проблеми, те залагат тяхното бъдеще на празна карта. На тях не им се плаща, на тях никой не им плаща да говорят тези работи. Те ги говорят, защото ги говорят от сърце. Те искат да помогнат на хората, жертвайки дипломата си. Жертвайки дипломата си. Тези доктори, които са учили цял живот да станат доктори, повярвайте ми, да станеш доктор, нека да станеш бояджия. Така че да станеш доктор трябва много, много, много учение и всеки ден. Докторите не си въобразявайте, че доктор като завърши училище и той повече изхвърля всички книги и почва да работи. Доктор чете и се образова цял живот, до последния си ден от живота. Така че тези доктори, които говорят на хората истината и губят тяхната професия, това са хора, които обичат професията си и искат да помагат на хората. Това е целта на занятието. Затова са станали доктори, да помагат на хората, а не да се чуят как да ги пратят на ония свят. А другите, които говорят за ваксините, които са за ваксините, и аз не говоря за всички ваксини, говоря за тези за COVID-19, нека да отворим една друга страница. Така, да не отидем много надалече. Хората, които са се вакцинирали, не са ли вакцинирани срещу същия този вирус, който невакцинираните хора евентуално могат да носят, който е смъртоносен и ще ги убие за нула време? Къде е проблема на вакцинираните? Първо. Второ, искам един от тези доктори, който е вакцинирал сигурно хиляди души, нека да посочи един, който се е вакцинирал срещу COVID-19, защото това е вакцината. Тя не е срещу градушка, тая вакцина, тя е срещу COVID-19. Нека да покаже доктора един човек, който се е вакцинирал и се тупа по гърдите и ходи насам натам без маски, без страх, да каже, аз се вакцинирах, мен не ме е страх, вече мен вирус не може да ме фани. Аз съм вакциниран. След като самите доктори, които поставят вакцината, буч с вакцината и му вика, пази се да не те хвани COVID-19. И тая вакцина за къв чепе? От кому пази тая вакцина? Да. Тъй. И защо ги предупреждават? Според мен, защо ги предупреждават хората да се пазят от COVID-19? Защото и самия вирус е синтетичен и не е лесен за махане. И да не говорим пък, че и вирус няма изолиран. Вирус няма изолиран. Това, което има е химикали, които се пръскат с самолети върху даден район и това е повода. И има отравяне с химикали, което отравяне води до дихателни проблеми. И тъй като коронните вируси атакуват дихателната система и когато продадат някоя лъжа на някой, който лесно може да го излъжеш, и те веднага казват, да бе, има вирус. Ето как вчера излязах навънка и кашлям още и не мога да се оправя. Кашля, защото си натровен. Ти ако отидеш да живееш покрай Кремиковци, когато работиш в завода с всичка сила, и там ще кашляш. Това какво означава? Че в Кремиковци се произвежда COVID-19? Помислете върху този въпрос. Тъй. И да не забравяме за какво сме започнали да говорим. Така че хората, които си поставили ваксина, са си подмислили смъртната присъда, която ще получат с закъснение. Това е. За съжаление. Дали има начин за пречистване, това вече е трудна работа да ви кажа. До ден днешен това, което аз знам, е, че няма терапия за пречистване от тези
моноклонални антитела. Защото толкова имаше начин за пречистване, хората, които ги получаваха на времето да бъдат лекувани от рак, щяха да ги получават. Не съм чул нито един да е получил да е бил призован на терапия за пречистване от тези работи. Най-вероятно тялото има някакъв натурален начин да се отърве от тях. Аз вярвам в това, че тъй като знам със сигурност, че човешкият организъм е самолекуващ се организъм. Единственото, което трябва да му се предоставя е да бъде освободен от стрес. Има ли стрес, нищо не може да помогне на болния. Изчезне ли стреса и болния започва да оздравява. Okay? Така, да се надявам, че сте получили достатъчно добра информация. До следващия път. Бъдете живи и здрави. Чао!